Локомотив Пловдив проведе следобедното си занимание на кошарата. Идеалното време за трениране, съчетано с любопитните погледи на минаващите фенове, дадоха предпоставки за добро настроение в и около игрището. Христо Колев, бащата, изведе футболистите за втори път днес. Първия път стори сутринта. Легендарният футболист на Смърфовите замени Неделчо Матушев, като се очаква това да не е окончателният избор за треньор на Локомотив Пловдив, тъй като той има А лиценз, а за водене на професионален отбор се изисква Про лиценз по стандартите на FIFA. Ангел Грънчов, един от играчите на Локомотив Пловдив, поднови тренировки с отбора. Защитникът скъса мускулни влакна още преди мача с Берое. Нигерийският халф Ошобе Оладеле, който подписа договор за една година с Локомотив, е в родината си, където подготвя своите документи. Утре Локомотив Пловдив тренира от 15 часа. Като Пловдив Дерби ТВ ще ви даде възможност да наблюдавате видеорепортаж от тренировката. Идвайте тук, иска да покажем. Идвай, Драко, ти си дошъл към мен. Затворено ли? Върни ми е тук.